Обществото иска да те вкара в рамка. Когато откажеш, ставаш неудобен. Аз съм Боян Марков, а вие сте със следващият ход. Темата на днешният епизод е "Социалният натиск е просто шум". Това е тема, върху която също така, както и в предния епизод, отдавна искам да говоря. Отдавна се вълнувам всъщност от този тип желание на обществото да те напъха в някаква рамка, да се опита да те дефинира, да се опита по някакъв начин да те постави в позиция, която е неудобна за теб самия и от която самото обществото има изгода. Как да противодействаш на всичко това? Смятам, че е необходимо човек да се научи да противодейства, защото не може да бъдеш роб на системата и не бива да винаги да влизаш в роля, в която си удобен. Дресировката се случва още в ранните години. Самата система е устроена по този начин. Още от детската градина, от училище, семейство, родители, социална среда се опитва да те оформи, опитва се да те дефинира. Когато си дете, всички искат от теб да стоиш мирно, да слушаш, да си послушен, да не правиш бели, да бъдеш кротък, да бъдеш внимателен, да бъдеш добро дете. Това може да донесе успех в краткосрочен план, когато става дума за образователната система, да речем, но в дългосрочен план може да ампутира характера на човек и ти трябва при всички положения да устояваш на това, защото вижте, голяма част от хората са средностатистически и не го казвам в лошия смисъл, наистина те са необходими за обществото, те са двигателят на обществото, трябва да ги има. Работниците, хората, които карат в трафика, псуват държавата, мрънкат, недоволни са, искат увеличение на заплатата, но не предлагат необходимите качества. Вижте, тези хора трябва да ги има. Категорично тези хора са двигателят на обществото, но какво се получава, ако ти си устроен по друг начин? Ако искаш да постигнеш нещо повече, ако имаш малко по-големи мечти, ако, например, си гледал феномена Роналдо, когато си бил на 10 и си повярвал, че защо пък не, защо да не можеш да постигнеш нещо повече. Тогава се явява момент, в който отиваш на следващото ниво, в следващия ход. И това е бунта. Бунта срещу системата е необходим. Това могат да бъдат тинейджърските години, но не е задължително да е хронологична последователност. Бунта като цяло е бунта срещу системата, бунта срещу установения ред, бунта срещу това, което ти казват, че е правилно и желанието ти да се наложиш, ти да наложиш своята воля и в крайна сметка да вървиш против авторитетите, против системата, да направиш нещата по своя начин. Тук можем да направим, разбира се, един паралел с предишния епизод "Хедонизма срещу стоицизма", когато става дума за партита, купони, забавления, дискотеки, но както знаем, това не може да продължава цял живот. Ти не можеш цял живот да бъдеш в бунта, защото ментално оставаш тинейджър. Както не можеш цял живот да бъдеш послушно дете, така не можеш да бъдеш и цял живот тинейджър. И тук идва следващата крачка, която звучи парадоксално, но бунт срещу бунта. Трябва ли да е така? Трябва ли винаги да е така? Трябва ли да има промискуитет? Дори това. Вижте, аз съм от консерваторите, които смятаме, че промискуитетът не е хубав. И това е тема обаче, която ще разисквам в друг епизод от следващият ход. Разбира се, дори става дума и за това да се противопоставиш и на този установен ред, защото това е системата, която те дърпа към тези
наслади, които са повърхностни, те са първични, те не носят в дългосрочен план успех. А ти искаш да постигнеш в дългосрочен план нещо по-голямо. За това идва период в живота на човек, когато ти трябва да разбереш каква е твоята роля. И приятели, семейство, среда, социална среда, близки, роднини, всички те имат една изградена представа за теб. Обаче какво се случва, ако, например, излезеш от тази роля? Какво се случва, когато предизвикаш себе си? Какво се случва, когато, например, ти си смята за забавния тип, но започнеш да тренираш, запишеш се на някой боен спорт или пък караш джет или скачаш от скали? Тогава вече не си просто забавния тип. Тогава можеш да бъдеш човек, който асертира себе си и който има за цел да върви напред, да се развива и да постига успехи. Тогава ти излизаш от ролята, която е установена, защото, например, разни роднини, които са те виждали за последно, когато си бил на 10, имат представа за теб, че ти си послушно дете, но от тогава са минали толкова много години. Ти си голям мъж, ти си видял 2200, ти си преживял толкова много неща. Ти вече не си това послушно дете. И тази представа трябва да бъде разбита. Тази представа трябва да бъде погребана, за да може ти да асертираш себе си по най-добрия начин и да правиш нещата, които искаш. И защо не да имаш друга роля? Защо не, например, да покажеш, че можеш да си по-силен и по-умен, отколкото другите си мислят, че си? Вижте, хората, аз мисля до голяма степен, че все пак голяма част от тях ти мислят доброто. Те обаче не искат да си по-добре от тях. И това е парадокс. И до голяма степен целият този социален натиск, например, след една определена възраст, как по-възрастните казват на по-младите да се женят и да създават поколение. Вижте, аз съм с консервативни възгледи и смятам, че семейните ценности са правилни и необходими. Не смятам обаче, че този социален натиск трябва да се осъществява, защото всеки човек е индивидуалност, всеки човек трябва сам да осъзнае кога, как, дали и по какъв начин тези неща трябва да се случат лично за него. И тук идва, разбира се, големият въпрос, че не е необходимо да се вписваш. Всъщност ти трябва да бъдеш смел, ти трябва да устоиш на това, да се адаптираш и да се вписваш с различни неща, защото адаптацията е необходима, за да вървиш напред. Но да се впишеш, на повечето хора, на средностатистическите хора, това може да им е необходимо, за да оцелят. Когато обаче си индивидуалист, когато си смел, когато си творец, когато си устроен по различен начин, ти нямаш нужда от това социално одобрение. Нямаш нужда да се впишеш. Имаш нужда да правиш нещата, които смяташ, дори и по известен смисъл да бъдеш и на моменти малко по-арогантен или малко по-егоцентричен. Не в смисъл да бъдеш гадно копеле, а в смисъл просто понякога не е нужно да бъдеш полезен на обществото, можеш просто да правиш нещата, които те правят удовлетворен и да вървиш напред. Толкова сега от мен. Радвам се, че успях да споделя с вас тази тема. Очаквайте следващият епизод на следващият ход.